Вече седмица творчески и самодейни състави репетират активно след отпадането на ограничителните мерки. Натрупани емоции, жажда за сценични изяви и много енергия съпътстват заниманията в залите. Повече за атмосферата в следващите минути. Четиригодишната Алина е съвсем отскоро в танцовата школа, но не пропуска репетиция, а емоциите не стихват дори когато се прибере у дома. Вкъщи тренира, каквото е запомнила тук и много бързо се научи. Вече пето посещение успява доста неща да направи, като преди това не се е занимавала. Това е първият урок, в смисъл за първи път на такова занятие се явява. Талант се създава трудно, с труд, постоянство и много любов. Изискват се доверие и непрекъснат жив контакт с децата. Първата среща беше съвсем веднага след като се издаде заповедта, още в понеделник на обяд, като получих заповедта, и веднага след обед си свиках творческите състави на тренировка. Първото нещо, което беше на децата, което им казах, че много ги обичам и много съм се затъжила за тях. Всички знаем колко са важни танците за доброто физическо развитие на децата, но освен това тези занимания са ключови и за тяхната емоционална интелигентност. Изключително важно е децата, не само децата, най-малките, изобщо всички и дори и при нас по-големите, да имаме необходимото движение, защото движението и спорта са здраве. Значи танците са част от физическата култура на един народ. А това, което дават те като енергия, като емоция, като развитие, просто не може да се сравни с нищо друго. Като изключим, че има професионални училища за класически балет или за фолклор, всичко останало, което правим, е на базата на любовта към изкуството. А тази любов и развитието на физическите качества започва още от най-ранна детска възраст. При нас най-малките ни възпитанички са на 3 години и мога да ви уверя, че успяват да се справят с нелеки творчески задачки. Искам да кажа, че и спортът е здраве. Освен това... Да, госпожице, моля за тишина. Освен това, те дават много широк план на развитие на децата. Това е един вид култура, която наистина не се изучава в училище, в такива мащаби, в каквито ние работиме в школите по изкуствата. И освен всичко това, че е здраве и удоволствие, танците носят изключителна красота. А повечето деца, които идват при нас, те идват с удоволствие. Те не идват на сила. При нас не идват болни деца. При нас идват здрави деца, които искат да танцуват, искат да се изявяват на сцена, искат да се развиват в сферата на изкуството. И дори и най-малките да не го осъзнават в първите години, когато вече станат в тинейджърска възраст, когато започнем да се явяваме на състезания, да печелим медали, тогава виждат какъв е сладък труда, който се полага в танцовата зала. Много школи опитаха и формата подготовка онлайн. За явяването на един конкурс обаче, това достатъчно ли е? Първо искам да кажа, като човек, който повече от 40 години работи с деца, по художествена гимнастика, естетическа гимнастика и модерен балет, че онлайн обучението е абсолютна илюзия. Който преподавател дойде и ми каже, че е постигнал нещо с онлайн обучение, освен поддържане на елементарна физическа форма, ще го накарам да ме научи и мен. Не си ли в зала, не си ли в реална трудова среда, не може да, поне специално при танците, не може да се постигне този ефект, който би трябвало да има едно дете, за да се яви на сцена, на фестивал, на конкурс, на състезание. Малко по-различно е в вокалната педагогика, там където учат песните децата. Там е по-възможно да се постигне някакво обучение, но няма ли го директния непосредствен контакт между преподавател и дете, което се обучава, просто нещата са на половина на вятъра. И все пак мерките са в сила, как са организирани заниманията, така че да се осигури безопасност за здравето на децата.
аз гарантирам за безопасността в нашата зала на моите деца. Тук се дезинфекцира през определени часове ежедневно. Включително аз допълнително проветрявам залата. Тя ни е с много прозорци. Това, което допълнително аз правя за собствено успокоение на мен, на децата, на родителите, е, че пръскам с дезинфектант всички повърхности в залата. Всяко дете разполага в раничката си със собствен малък дезинфектант. Отделно имаме дезинфектанти тук, сложени на секцията. Те знаят какво правим, когато ходим в тоалетна и как трябва да си мием ръцете и след колко време да дезинфектираме. И това, което също е много важно, че работим на малки групи, така че да има достатъчно пространство за всяко едно дете. Групите ни са приблизително 10-12 деца, а при по-големите и в по-малки групи и индивидуални часове, където само треньор и дете работи, така че нямаме никакви притеснения относно безопасността. Аз имам по-особено отношение за тези мерки, които се предприемаха през цялата година. И не мисля, че има за какво да се страхуваме. В залата сърцата се отключват, а децата влагат цялата си енергия. За тях танците са вдъхновение, амбиция, хармонично общуване с себе си и света. Как се чувствате в залата отново и липсваха ли ви танците? На мене много ми липсваха и много добре се чувствам. Ти как се чувстваш? Добре, супер. Кой ти е любимият танц, който изпълняваш тук? Фъц-фъц. Какво ти липсваше през този един месец? Танците, госпожата и децата. На мене ми липсваше залата и всеки, понеже обожавам танците. Какво успя да си кажеш с останалите деца от формацията в първите дни? Ами веднага започнахме да говорим за танците, колко си липсвахме и също много ми липсваше тук в залата и как тренирахме. Напълно различно е, защото вкъщи няма толкова много място и не може, няма същата енергия вкъщи, отколкото в залата. Нищо не може да се сравни с магията, да бъдеш на подиума и публиката да те аплодира, казва Диляна Юриева, която въпреки трудната ситуация и за миг не се отказва от голямата си мечта. Лесно ли се възстановява форма след толкова време отсъствие от модния подиум? Ами със сигурност се усеща липсата на зала, на упражнения и на всичко тук. Липсват ли ти ревютата, изявите на сцена? Да, много ми липсват и нямам търпение пак да има такива изяви. Тези малки принцеси, които са пред мен, мога да кажа, че страшно много са ми липсвали, защото те са ни от, както се казва, концертният състав на формацията детската, нали, детско танцово студио Funny Bunny Dance. Едни от най-добрите малки танцорки, не само за Шумен, на модерен балет. С тях сме печелили толкова много медали, толкова много награди и на международни състезания. И ми е страшно мъчно, че за година и половина децата ще останат без изява. Сега ще трябва да възстановяваме всичките ни хубави детски танци, но въпреки това се надявам, че ще успеем да наваксаме и поне до на 1 юни ще се качим на сцена, да изиграем няколко танца, да посрещнем деня на детето и празника да бъде така като начало за новата ни творческа енергия.